сте болни, изразявайте чувствата си, намирайте решения, вярвайте. Ако не искате да сте болни, изразявайте чувствата си. Емоции и чувства, които са прикрити, потиснати, завършват с болест. Тогава отиваме при специалист, за да споделим нашите интимности, нашите тайни, нашите грешки. Диалогът, говорът, думите са силен лек и отлична терапия. Ако не искате да сте болни, вземайте решения. Нерешителният човек остава в съмнение, в тревога, в терзание. Нерешителността акумулира проблеми, тревоги и агресии. Човешката история е изградена от решения. Да вземете решение е точно да знаете да отречете, да знаете да изгубите предимства и ценности, но да спечелите други. Ако не искате да сте болни, намирайте решения. Негативните хора не умеят да намират решения и увеличават своите проблеми. Те предпочитат оплакването, клюките, песимизма. Негативната мисъл създава негативна енергия, която се трансформира в болест. Ако не искате да сте болни, не живейте според външния вид. Който крие реалността, се преструва, позира и винаги иска да създава представата, че е добре. Иска да бъде виждан като перфектен, безгрижен, но акумулира тонове тежест. Няма нищо по-лошо за здравето от това да се живее според външния вид и фасадите. Това са много лъскави хора, но с малки корени. Тяхната съдба е в аптеката, болницата и болката. Ако не искате да сте болни, приемайте. Отказът да се приеме и липсата на самоувереност ни кара да се отчуждаваме. Да бъдем едно със себе си е основата на здравословния живот. Тези, които не приемат, стават завистливи, ревниви, имитатори, свръхсъстезателни, деструктивни. Бъдете приемани, приемете, че сте приемани, приемайте критиките. Това е мъдрост, здрав разум и терапия. Ако не искате да сте болни, вярвайте. Този, който не се доверява, не комуникира, не е отворен, не е свързан, не създава дълбоки и стабилни връзки, не знае как да създаде истинско приятелство. Без доверие няма взаимоотношения. Недоверието е липса на вяра във вас и в самата вяра. Ако не искате да сте болни, не живейте живота си тъжни. Добрия хумор, смехът, почивката, щастието. Те възстановяват здравето и носят дълъг живот. Щастливият човек има дарбата да подобрява средата, в която живее. Щастието е здраве и терапия. Бъдете щастливи,